Би ли се коалирал с Борисов? Не. Добре. Не само не биха, никога няма да го направя. И други са го казвали, аз трябваше да те питам. Честно, кажи ми, приличам ли ти на други? Госпожо председател, процедурата ми е към вас по начина на водене. Вие сте представител на „Има такъв народ“. За това да му размажа физиономията, че не се съобразява с мен, това е много важно. Да, това сутринта аз съм го разпоредил всички други. Ви стигна 200 къщи за гости, как ще приберем. Но ще избори, ще повдигнем днеска или утре обвинение. Ще го съсипам. Госпожо председател, моля ви да не позволявате от тази трибуна на хора, чието ръководство не стъпва в зала. Имам предвид мутрата Бойко Борисов, по чието нареждане в момента са... Уважаема госпожо Михайлова, моля да формулирате точно какъв е проблема в начина на водене. Които притежаваха шофьорските фирми, госпожо Михайлова, взехте процедура по начина на водене. Вие пратихте институциите и вашите бухалки. Пусне политическите затворници и тогава ще има ред в тази зала. Уважаема госпожо Михайлова, ще се довърша процедурата. Уважаема госпожо Михайлова, моля да си седнете на мястото, защото в момента злоупотребявате с процедурата, която ви дадах. В момента се злоупотребява с закона от мутрата Бойко Борисов, който държи политически. Уважаема госпожо Михайлова, поради това, че поведението ви отива към създаване на безредици в залата, ви отстранявам от заседанието. Госпожо председател, процедурата ми е към вас по начина на водене. Вие сте представител на „Има такъв народ“. Аз не съм ви дала думата, господин Тодоров. И вие тук... Ще ти кажа една мисъл на зулусите. Те казват, че мъж, който не си държи на думата, струва колкото струва въздуха над главата му.